Ако се питате кои са нещата, заради които обичате България, ще ви припомня някои от тях. Айран. Напитката за бедни и богати. Най-добра през лятото, особено с мастика. Зеле. Навряно в бидон, а през зимата навито на сърми. Местни или постни, каквито харесват. Обичаи. По всяко време на годината обичайно хората си търсят поводи за празници за здраве и берекет. За здравето помага тази бактерия, наречена булгарикус, която е способна да вкисне доброто настроение на млякото и да го превърне в крайна сметка в айран или таратор, а те, както казахме, вървят добре с мастика. Историята показва, че са подобни обичаите и в околните нам земи. Били са български по времето на този човек. Иван Асен II, царувал и строил България на 3 морета, за да може днес тя да виси ето така, под сянката на някое дърво. Да обиколиш България? Страхотно! Прекрасно изживяване с този автобус, с колоритната марка Чавдар. Мил спомен от миналото и забележете, още в движение. В движение са и антиките, които и манярите изнасят зад граница. Оставили са малко, включително и най-старото златно съкровище в света, от Варна, изковано от преди 6000 години. Едва ли мусаката е измислена преди толкова време, но пак е направена с мерак, допълнена от печена люта чушка и закъсена от познатия ни вече айран. А той често се присламчва към баницата, особено ако наблизо няма боза, но баница с боза е най-яката комбинация, предизвикала любопитството на чужденците. А след дегустация ужаса им и погнусата. Дали това е така или не? Този българин не може да обясни, защото никой чужденец няма да го разбере. Чужденците не разбират и защо българките уж лесно лягали, лесно се напивали, лесно споделяли и лесно поемали, но после се оказва, че пиенето не е достатъчно, за да си легнеш лесно с тях. Те искат бижута, много бижута, пари, още пари, подаръци, дрехи, обувки, чанти и само един ключ от колата, с която тази жена или тази жена ще избяга с мръсна газ от горкия беден чужденец. После някой гайдар ще му посвири на горкия беден чужденец. Той ще се напие с евтин алкохол и ще забрави. Или няма, освен ако не изтрие снимките с българката от това място. То е измислено в мозъка на ето този човек. С българската фамилия Атанасов. Днес наречено компютър, а в миналото представлявало ето това. Може би Джон Атанасов никога в живота си не е вдишвал аромата на българската роза, но ако не е опитвал българската ракия, определено много е пропуснал. Но пък други наваксват заради него. Ракията е добра, когато е студена, много и украсена с шопска салата. Ако има и кой да ти изпее излева Делю Хайдутин. Парчето десетилетия вече се върти в галактиката, но има ли кой да го чуе там? Стоим си българите тук, мислим си, че държим света в ръцете си и препрочитаме гениалните и простички неща, написани от велики хора, за да станем малко по-добри.